Здравейте, приятели! Искате като цяло да научите как може вие да си направите сървър на Minecraft, който като ви праша глифчета, да го приема като TNT. Значи, доста хора ми писаха да направят такова клипче. Ето, днеска правим. За целта, ето този линк ще го има долу в коментарите, защото в описанието не мога нещо да направя. Цъкате Enter и отивате ето тук на Source Code 1.0.1. Кликте го и теглите ето тези 4 файла. След като ги изтеглите, създавате една папка, която трябва да се казва туториал задължително. Добре, не е задължително. След като създадете тази папка, цъкате New текст документ. От тук пишете ela.txt, цъкате го, пишете ela и го правите на true. Ако искате контрол са, пак запазвате. След като го създадете, какво правите? Нека ние да изтеглим тези 4 файла. Ако не тръгнат и 4 файла да ви се теглят едновременно, теглете ги един след друг. Както цяло, тук не ми тръгна всички файлове да се теглят наведнъж. Теглите ги. След като ги изтеглите, какво правите? Влизате в paper.mc.io или ще прибавя и това автоматично към самото нещо, да може да си го изтеглите. Нали? Цъкате Docs. Или пък, ако не, цъкате върху Downloads и ето го. Като цяло ще го добавя към това. Идете на десктоп, от тук. Го пейстите. След като го пейстите, какво правите? Кликате върху start.bat, run. Да, объркали сме. И ето го проблема. Не сме добавили самата Java, самия скрипт. Задължително трябва да се казва сервер. Цъкате върху старт отново, run, изчаквате да ви рънне сервер. В следващата част ще ви покажа как вие може да си сетъпнете тиквините, да ви говори всичко. Като цяло, абонирайте се за канала ми, лайкнете, напишете коментар, за да има втора част. Вече докато говорим, тук не изписва, че сървъра ни още малко е готов. Естествено, ако не сте с платената версия, вие естествено трябва да пишете стоп. Махате се от тук, идвате на сервер Properties, от тук онлайн мод го правите на Files, File, Save, назад и отново влизате в start.bat. Докато влизате в start.bat, вие може да си влезете в лаунчера. Roblox не я гледайте, аз не я игра. Изтеглих я заради един приятел, ама и той не я игра и трябва да се изтъркам. Справим музиката. Те се смесиха май, не знам. Нека да пуснем чога, защото мога да ни... След като влезете и се пусне сервера, искате Enter the Game. След като кликнете Enter the Game, и както виждате в момента ни влиза. Ще ви покажем вие как може да си влезете. В следващия епизод ще ви покажа
и как да си сетъпнете тиквините. Както виждате, в момента сме вътре. Ето го. Зареждани терена. Нека да видим първо дали ще ни пусне. Да знаете, това е от самия сървър. Изчаквате. Естествено, трябва да се чака. Пусна ни. Излизаме и пишем стоп в конзолата. След като напишем стоп в конзолата, ние автоматично спираме сървъра. Цъкаме Enter. Влизате тук, задължително цъкате Plugins от тук. Местите тези три файла. Ето тези три файла. Ги местите там. Ето, Server Tab, Derate и Кубик. Ги местите там. Като цяло при мен, аз така ги правя, защото ми е по-лесничко. След като ги преместите, стартвате отново сървъра, за да се направи всичко. След като стартнете, отново влизате в сървъра ви, в Minecraft, ако сте рефнали. Аз без диска хръпнах. Изчаквате, естествено, да ви се сетъпне. Може би пишете в Discord. Ето това ми е Discord-а. Направо долу в коментарите ще го оставя. На мен версия ми е 1.20.1. Задължително си го направете на 1.20.1 версия в Minecraft. Влизате, естествено. Какво правите в интернет? Пишете chat.openai.com, защото ChatGPT ви трябва. Сега докато го намериме, ако не го намерите, естествено, да, ето го моето, ще го има и долу в описанието. Като цяло виждате как ми е. Нека пробваме още един път. Изобщо не знам защо ми става така, но да. Ще оставя линк в описанието, в коментарите и за моят Discord сервер. Се присъедините всички. Защото всеки ме пита как да го направи това в лайфовете ми. И аз викам, що не вземем днес да направим едно кълче. Тъй като не всеки да пита. Както виждате в момента, терена ми още е така. И си нямам идея що. Но оправи се! Какво правим ние сега? Влизаме в конзолата и пишем OP и вашето име. Game Mode Creative пишете. Качвате се нагоре. F3 и копирате координатите, които са при мен. Ето тези. 3, 153, 27. 3, 153, 27. Цъкате Enter. След като цъкнете Enter, това го копирате първото. И в момента ние са дадено блокчето. Какво правим следващата една минута? Цъкате F3, за да ви се махне. Това второто го копирате. Пействате го и в момента вече може да се чупите. Покрива трябва да го щупите задължително, за да може да строите.
Опа. Ако щупите някой блокче, цъкате Е, цъкате на ето това и пишете Bedrock. Взимате го. И ето. В момента аз трябва да ги щупа, за да естествено мога да почна да строя. Ще покажа как да си сетъпнете и времето, естествено. Като направите цялото нещо да ви строи, да ви се пусне време. Таймер. След като е готово, какво правите? Цъкате пишете Diamond. Пишете наклона ЦЦ Setup. Слагате едно блокче тук. Пишете секунди 15 и чат. Пишете тук Bedrock. Фокус пише. Готово! Вече вие може да строите. След това, като направите цялото, вие можете да строите. Както казах първоначално, абонирайте се за канала ми, лайкнете видеото, последвайте ме в социалните мрежи, ще има в коментарите, пиннат я. И това беше всичко от мен. Утре 2 часа ви чакам лайв в TikTok. Моето име ще е долу в коментарите, както казах, пиннат.